Здравейте, казвам се Мартина Груфа и съм управител на Младежки център Габрово. Ние работим с младежи от 15 до 29 години и нашата цел е да им предоставим възможно най-добрите условия за развитие на техните умения, таланти, интереси, да поощрим ученето на младите хора, да поощрим участието им в живота на града и в вземането на решения. Младежкият център е структура към община Габрово, която пък е партньор по проекта Place Out. Здравейте, казвам се Мариан, представлявам Младежки център Габрово, като там работя като образователен медиатор и това, с което се занимавам, е да работя с младежи от 15-29 години, без значение от етноса и религията. Един от най-големите проблеми на Габрово е транспортът, поради причината, че самият град е много дълъг. Най-дългият град в цяла България, цели 25 км. И поради тази причина транспортът е труден за организация. Ние сме общината в България, която има най-много села. Т.е. огромно количество млади хора има в тези села, които трябва да имат достъп до нашите услуги, нашите събития. В момента сме на Слончето. Това е едно емблематично за Габрово място, любимо на поколения деца, които са израснали с тази парзалка. За съжаление, в момента мястото е изоставено. То се намира точно до Младежкия център. И едно от пространствата, които искаме да възродим, да напълним с живот, да пуснем отново чешмата, да облагородим езерцето и отново да стане любимо място за младите хора, за младите майки и за габровци, за място за срещи, за разговори и за класна стая на открито, защо не. Е прекрасно. Ето там, вие няма да видите, но може да пуснем кадър. Има едни люки, които също са изоставени, малко потипани, но това също е наша цел, да направим мястото по-приветливо и самите хора да ценят и пазят това, което ние сме оставили за тях. Смятаме, че чрез младежки дейности и чрез култура това е напълно постижимо, защото Младежкият център се намира в един парк, в една гора, който е безкрайен източник на добри идеи, безкрайен източник на активности сред природата, на удоволствие от прекарване на времето сред природата, така че ние вярваме в успеха на нашите дейности. Нашия опит с регенерацията на пространства може да се усети най-ясно тук, на това място, където за трета поредна година ще проведем младежкия фестивал "Младежки случки срещу течението". В края на август месец това място се оживява. То обикновено не се използва от габровци, но тогава има сцена, има екран, има кино, има дебати, има арт-работилници, има веселие, пълно е с живот. И е много добър пример за това как чрез култура и чрез младежки дейности можем да преоткрием местата в своя град, които не са използваеми или не са толкова обичани и всъщност се превръщат в едно любимо място. Тази година реките на града, Младежки случки срещу течението, ще се състои от 23 до 25 август. Ще продължим нашата традиция с рисуване на графити и това място ще бъде пълно с младежи, както в реката, така и ето тук.